Здравейте, приятели, аз съм Gamer.bg. В днешното видео ще ви покажа презентацията си, с която в тази година останах на второ място в цяла България на състезанието IT Знайко. Ето я, само секунда. Аз избрах темата математическия град. Предупреждавам, че някои от хипервръзките, т.е. хиперлинките, не работят, защото състезанието беше в Амполово и там като го проверяват, казаха, че без да искали са го повредили и се извиниха. Хайде. Ето триъгълният град, автор, не знам с кой, еди кой си. Финиас е познат и любим анимационен герой, както знаете, неговата глава е триъгълна, затова той много обича да се разхожда в триъгълния град. Пред портите стои един много важен пазач. Ето го и триъгълният град. Темата е на математическия град. Ето. Стой! Знаеш ли какво е триъгълник? Това е пазачът. Не, но искам да науча. Штръкни върху копието ми, за да научиш. Ето тук са го повредили. И сега ще го натисна на пауза, за да ви покажа презентацията, която беше на връзката. Това е връзката от зададена тук. Това е връзката зададена за тук. За да се получи триъгълник са необходими сечки. Тук има... Сечките, от които се връзка триъгълника, се наричат страни на триъгълника. Ъглите между тях се наричат ъгли на триъгълника. Пресечващите точки на сечките се наричат върхове на триъгълника. Тук, приятел, говорих малко тихо, за да се изисква тишина. Пълна тишина трябва да има в залата по време на състезанието. Тискаме бутона запомни. Запомни. Сборът от ъглите на триъгълника трябва да бъде 180 градуса. Сборът от двете страни на триъгълника трябва да е по-голям от третата страна. Това е тази презентация. Сега минаваме към главната презентация. Сега сме пак на главната презентация и продължаваме. Тук всичко е триъгълно. Къщите, хората, дърветата, колите. Дори туглите, с които строителите строят триъгълните сгради, всяка година на 23 април в града се провежда парад на триъгълниците. Парад на триъгълниците тук. Според ъглите. Остроъгълен. Внимание, минават триъгълниците според ъглите. Остроъгълни триъгълници. Правоъгълен според ъглите ще влезнем. Внимание, минават триъгълниците според ъглите. Правоъгълни триъгълници. Тук всичките са правоъгълни. Сега отиваме на тъпоъгълните. Внимание, минават триъгълниците според ъглите. Тъпоъгълни триъгълници. Тук всичко е тъпоъгълно. Сега отиваме в стейста. Тест. Моля, напишете отговора си с главна буква и на латиница. Въпрос. Коя от посочените фигурки е триъгълна? Тук трябва да е с главна буква и на латиница. Само секунда, аз съм на български, да си го сменя.
уредих го, сега ще напиша. Ако е верен отговора, ще остане. Ако не, ще се изчисти. Тук е А. Аз викам да питаме на С. Вярно. Кога ще опитаме? Кое не е вярно? Да опитаме Б. Б не е вярно. Според страните. Равнобедрен. Тук имам грешка, без да исках написах.